Окей, приятели, здравейте! Това е 6 епизод на Yu-Gi-Oh! Legacy of the Duelist. Проблемът е, че като снимах епизода, когато бих Мако Цунами, епизода ми не се записа и сега го снимам повторно. Дано този път се запише. Това го скипвам вече. Да, стори дек. И сега го снимам повторно. Надявам се този път да се запише. Защото малко тъпо ми стана. Нали ме разбирате? Малко тъпо ми стана. Ай, първи ще бъда. И горе-долу бих го. Обърнах нещата така, че той нямаше какво да нам. И просто го бих. Оу, тук има много хубави карти. От сега виждам точно една хубава, която може да ми спаси дуела поне до някое положение. Вече да. Хайде, приятел! Значи тук ще призова голема, нали, голема в защитния режим. Той ми използва водния океан. Колко точки даваше това? 500 ли беше? Да, 500 точки. 500 точки. Боя се, че ако и призове нещо по-силно, може да ми умрат чудовищата. За сега нищо не мога да направя. Ще изчакам нещо много по-силно чудовище, нали? Разбирате. Сега голема е рок, нали? Ако мога да изтегля картата, която е... О, не! Не. Само това се притеснява. Съжалявам, обаче ще забавя дуела поне за 3 рунда. Защото ми трябва нещо много мощно. Трябваше да призова чудовище, ама... Ай, ще видя каква ми следваща карта, ако еднаква е хубава. Фак! Не, стига бе, човек. Той дори няма да мога да го взема този дуел. Просто с водния океан. Тая карта не знам каква е. Какво ще предвиж сега? Кой е това? Факи. Той започва да призвава някакви силни. Добре, какво прави тая магическа карта? Аз дори не я знам. Е. Да, я знам какво прави тая магическа карта. Пиши, че мога да контролирам някоя, ама... Оле-ле, не. Това ми беше последния ход да направя нещо, о, да. Проблем. Арената се раздели на две. Това е голям проблем. Наистина това е голям проблем. Дори не знам в момента какво ще правя. С неговите риби. Айде, едната ми замина. И втората ми замина. Сори, ама ще използвам ефекта на Корибо. Нямам повече. Нямам какво да направя, уважаеми зрители. Просто няма какво да направя. Тук просто аз... Добре е да ги активирам тия карти, какво правят, не знам. И аз какво мога да направя в този случай? Нищо вече. Този път дуела може да е загубен. Наистина ви казвам, че дуела може да бъде загубен.
Не, това съм просто поечил от две атаки, три. При следваща атака съм живзян. Освен ако ни изтегля... О, Magic Force. Огледална стена. Ти може да ми помогне. Това може да ми помогне. Само да ни използват той тайфун, че предния дуел ми използват тайфун. Yes. Хай, стига бе, човек. Ти се ебаваш с мене. Нали? Гробището нямам силни карти. Щеш да е хубаво, ако имах силни карти, ама нямам. Дори и буркана не изтеглям. Който можеше и да ми помогне много. Ами, съжалявам, уважаеми зрители, ама той мой да е загуба. Тъй, че поне се опитвам да е, опитвам се да направя нещо. Не знам обаче какво. Аз с моите магически карти какво да направя. Ай, това е. Това е, уважаеми зрители. Но просто искам... Да видите, че го бия. И зато и мисля, че да ще опитам наново. Не. Кенсъл. Да. Тей. Искам да бия пак Мако Цунами, защото, нали... Сега ми е тъпо, че той ме бие. И то пред вас. Добре. На мене се ми се падат някакви много смотани карти. И съм с тестето на Юг. Дори дека съм, обаче, какви са тия карти, които ми дава. Мистичния елф поне е хубава карта. Добре. Доволен съм от картите този път. Опа. Този път съм доволен от картите, може и да стане нещо. Мистичният елф за сега ще си го запазя за в крайен случай. Това е моето 1800 тейчи. Няма го биеш. Две магически карти или? Или карта капан. Не знам какво е. Сега. Очаквах нещо такова. И сега какво да правя? Имам един вариант, да го възродя. Или да си... Ткон хода. Айде ще... Ткон хода. Може и да използвам друга алтернатива после. Добре. Оле-ле, това не ми харесва. Това никак не ми харесва. Ама никак. Сори, ама ще използвам мистичния в защитен режим. Ти си още няма го парам. Мисля да направя следното. Да не му давам... Мисля да не му давам... Това 2000 ли са? Да.
Мисля да не му давам шанс за атака. Обаче, кое чудовище да сложа? Бобара мога само да го сложа в защитен режим. И да се молим, че скоро ще ми дойде призования череп. И ще мога да... Поляризация само не ми трябва. Но пък... Гая е 2600. Гая е рицаря шампион. Или ще жертвам, или ще поляризирам. Стига само да ми се падне Гая. Тогава може да използвам този номер. Внимай какво ще произвеш. Легендарния рибар, която е 1850 плюс 200. Точно това ми трябваше. Оле, не. Но пък имам една идея. Ако призова това в атакуващ режим, така, после използвам поляризация, и почна да ги поляризирам двете карти. Призоваваме Гая. Супер! Атакуващ режим, много ясно. Само няма да е в защита, защото, нали, знаете какво ще стане. Сега ми унищожи чудовището за секунди. О, помислих, че моето чудовище ще жда да замени. Легендарния рибар, мисля, че не мога да го унищожа толкова лесно, защото, нали, се крие под дълбините. А легендарния рибар всъщност я имаше във втория сезон на Югио, а не в първия, в кралството на дуелите. Това няма логика. Как ще ми изваждаш легендарен рибар при положение, че още го нямаш в кралството на дуелите? А просто не мога да си го обясня. Нале. Ай-яй-яй. Добре, тук малко се прецакам. Очаквах, че ще сложи нещо такова, ама не бях много сигурен. Ах, и какво направи? Нищо. Голема. Него мога да го призова в защитен режим. След това мога да атакувам. А! Вярно е. Хе-хе. Атакувах ли го, не разбрах? 2600. Не знам какво стана. Курибо, само не ми то... В момента няма да ми много нужно. Курибо, ти ще стоиш тук. Опа, ще не мога. Защо атаките ми не се получават, не знам. Но трябва да му махна легендарния рибар и то най-скоро време. Но пък легендарния рибар му е силна карта. Ако му я махна...
Очаквам още една полиремизация, честно. Вече. Дай. Ами, до тук дуела се развива много добре, наистина. Клипът стана малко дълъг, ако ме опитате. Не става, аз... Какво се опитвам? То просто не става. Той легендарен рибар, просто ефектът му е много гаден. Добре, уважаеми зрители, нека да се молим за нещо хубаво, наистина най-края. Не мога да атакувам легендарния рибар. И аз друго не мога да правя, освен да... Добре да ми го атакуваш. Айде, добре. Сега няма да му дам възможност да има карти за жертване. Защото знам, че той няма да си пожертва легендарния рибар толкова лесно. Така че... Няма да му давам възможност да има карти други за жертване. Което за мен ще е добре. И мисля, че може би дуела ще бъде спечелен по карти. В смисъл, като му свършат картите на него, тогава. Разбира се, ако на мен ми се падне нещо по-хубаво, може и да го използвам. Той, вижте го, уважаеми зрители, той просто е отчаян и се опитва да се защитава колкото се може повече и повече и повече. Но няма да стане това, аз няма да му позволя да се защитава дълго време. Просто в момента той е... той се отчая. Няма шанс, вече няма изход какво да прави, защото аз призовах две силни чудовища. И единственият вариант да ми, унищожи моята карта Кръватия дракон на крепостта е да жертва легендарния рибар. Но като го знам, че Мако Цунами той не жертва картите си тук така, а пък легендарния рибар му е много скъпа карта, той не би я жертвал много лесно. Следователно, той се опитва да призовава някакви безпомощни чудовища, които да ги призовава в защитен режим. И ако аз не ги унищожа, тогава той може да използва възможността да призове някоя по-силна карта с 2000 точки нагоре. И може да ми разруши поне половината в защита и Кръватия дракон също ще го унищожи, защото му е заплаха. Но ако е водно чудовище и е 2400 плюс 200, тогава ще има еднаква сила на с Гая, Рицарем и Шампион и може да се унищожат заедно. О, трябва да махне една карта на ръката, сега ще махне тая. Така. Да видим изхода какъв ще е. Аз единственият вариант, който гледаме, че мога да го бия по карти, друг начин няма. Обаче не ми се рискува да използвам Burning Land, горящата земя, защото на мене ще ми отнеме повече точки, на него по-малко. Вижте го, аз ви казвам, че той сега използва слаби карти, само и само да може да жертва нещо. Тебе направо ще махна, хичих, не искам да те виждам както ме преба с Уивъл толкова с пъти, така че хич не искам и да те виждам както. Какво мога да направя? Мога да атакувам пак. А
Аз освен това и друго тук не мога да правя. Нали ме разбирате? Ай, за да го накарам да призове нещо. Опа. В атакуващ режим. А, не, чакай, легендарния рибар ще атакува вместо това карта. Забрах! И какво слагаш ми карта капанчи? И сега какво правим? Сега какво правим? Дай какво? Нищо. Просто загуба на ход. Ей, тази ще махна. Мечовете на ярката светлина ще ги запази, защото може и да ми потребят, ако той призове нещо мощно и... Тъмният магиосник. Много хубава карта. Любимата на Юги и на мене, разбира се. Обаче, проблемът е следния. Как ще атакувам аз? Ей! Събрал съм 3 силникни чудовища. Тъмния магиосник, ако атакува, няма да направи нищо така или иначе. Тече. Няма какво да се опитваме. Просто е ясно, че аз ще го бия по карти. Нищо повече. Освен да му оставя някоя карта да ми унищожи ли? Айде. Айде, ще ти оставя поне една карта да ми унищожи, защото не ми се хвърля в гробището. Въпреки, че при тебе има повече хвърлени. Не всяко ще да направиш, ме включи. Ей, аз тук няма какво да направя, просто приключвам с моя ход. И това е. Аре, аз повече силни карти нямам ли? В този тестирам аз. Тестето, дедко имам. То по-празно от... Не знам си какво е. Сега той... Ай, ще активираме тази спелка. Не, че ми даде нищо, кой знае какво. А, да, дигна ми голема просто. Просто ми дигна леко голема. Нищо повече. И то звездата атакуващи. И защити. Сега шанс той няма. Магическия кръг. Ако използвам картата капан и му хвана чудовището. Не знам, просто правя някаква идея да му хвана чудовището и да мога да го унищожа по-лесно. А, очаквах да е тази карта. Между другото. Мерси, поне... Карта махна. А, махна това. И какво? И да си не махна голема какво? Можеш просто да махнеш. О, плюс един. Картата плюс един. Та карта, знаете ли с кой мога да я комбинирам вече с никой? Аз всъщност мога с някой чудовище, но с кое? Ай, с тъмния магиосник. Ще комбинирам картата и сега тъмния магиосник има... Охо-хо-хо! 3200! Е, сега да видим какво ще ми направиш, човек. 3200. О, да, бейбита! Знам какво да направя!
Знам как да го унищожа. Току-що ми дойде крилата мисъл. Хайде, току-що ми дойде нещо. О, да. Сега врат, че гледай какво го правя. Гледай сега. Так, так, хайде. Какво ще ми направиш сега? Аз да видя. Ха! И? Пак ли, бе? Ааа, не, човек! Не, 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 то просто... Този просто отчаяно се опитва да се защитава с какво ли не. И тъй като гледам, майче, на мен ще ми свършат картите по-бързо, защото аз използвах карта плюс един. Оле, не. Уважаеми зрители, мисля, че май се прецаках. Да, мисля, че май се прецаках. Това е Корибо. Тей, 3900 стана. Тъмния магиосник, ама... Не, аз се прецаках самичък. Самичък се прецаках. Какво? Ще махнеш една карта? Той го махни. О, добре. Това беше добро. Наистина. Добре. Тая карта има много хубав ефект. Наистина. Че се връща в дека след унищожение. Сега просто сме наравно. Сега обаче мисля да му унищожа малко карти. Там две на брой. Ау. Чакай, що 200? Ау. Ясно. Бях забравил, че картата легендарния... Не, аз пак легендарния. Океана е още в на полето. Е, но як ефект има. Мале, вижте, половината му карти къде са. Те, моите са там, де. О, добре. Хайде, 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 че искам да приключвам с тоя дуел, стана много дълъг. 60 рунда. То е 60 хода. Сме минали. Обаче имаме една идея. Ооо, образование череп. Обаче имаме една идея. Сега ще направим следното. Вижте сега какво ще направим. Вижте сега какво ще направим. Само ми трябва едно първо слабо чудовище. Магическата карта. Ей, не мога да го отковам. Ай, пак върху тъмния магиозник. Какво да направя? Друг избор нямам. Идеята ми беше да я сложа на Twitch дойщи и тя да ми се върне в тестето обратно, ама нещо не ми се получи. А, така е. И това е, няма повече какво да направим. Той е 100 легендарен рибар, аз не мога да го докопам. Тъпия му ефект е много гаден, наистина. Тъпия му ефект е много гаден на легендарния рибар. Айде, ръчета. Абе, има един вариант, ако използвам... Ако използвам... черепа... Ефекта му е електричество. Обаче не знам как да му активирам ефекта. Нали ми разбирате? Не, няма как да му активирам ефекта. Ефекта му е... Електричество, ама...
Не знам как да го използвам. Това е електричество. Кайзера. Чех с 1900 точки. Готово. Бил го по най-сложния начин, но обаче това беше единствения ми начин да го бия. Да, малко цунами бихте и уважаеми зрители, това ще е всичко за този епизод, защото стана прекалено дълъг. Нали? Надявам се да ви е харесал. Ако е така, оставете един палец нагоре, абонирайте се и можете да ме последвате в фен фейсбук акаунта, който има долу в описанието. Инстаграм имаме. Инстаграма всъщност е в това. Там на канала ми отстрани, там ще ги намерите. Там ще намерите всичко, страници, акаунти и глупости. Там можете да ме последвате, ако искате нещо от мене. И така. Ами, в следващия епизод ще бием Рекс, защото това знам, че е Рекс срещу Джоуи. В следващия ход ще ги биеме. Разбира се, аз и тия въртолешки няма ги правя, защото, нали, разбирате, няма смисъл просто си играя с тях. Просто искам да мина по най-бързия начин да стигна до тук отдолу. До последната битка. Така че има много-много дуели. Така, до следващия епизод, уважаеми зрители.